Здравейте! Пореден кръг от Бундеслигата. Борусия Дортмунд срещу Вердер. Откъсналият се лидер. По принцип Борусия Дортмунд ми е изключително симпатичен отбор, но ако може би сте забелязали, последните няколко прогнози ги дебна. Къде ще сбъркат, къде ще направят някой фаул. Не успях в двобоя им срещу Монако от Шампионска лига. Немците си го взеха с лекота, утвърдиха първото място в групата си, всъщност печелиха го. Сега отново поглед към Бундеслигата, където те вече трябва да защитават един доста солиден аванс пред преследвачите. Предлагам, доста се рових и с опциите за Борусия Дортмунд Вердер. От голям овър до дори мега смелото предвиждане двоя шанс полза на Вердер. За сега не смея, но поне бих предложил опцията, че и двата отбора ще отбележат гол. Да, коефициентът е скромен, някъде около 1,60, но все пак е за предпочитане пред другите по-резки движения по отношение на Борусия Дортмунд. Така че Борусия Дортмунд Вердер, нека да отбележат и двата отбора гол, попадения поне по едно, за да спечелите при този залог за 1,60. Пък оттам насетнем да видим как ще продължи битката за върха в немското първенство.